Той караше много силно. Беше и там, за мен, за това кола, имаше две деца, беше... едното момченце е там, русичкото, бяха с тротинетки е тука и той за това намали при завоя, за да запази децата. А той караше много бясното, с голяма скорост. Сега не знам този джет колко може да развива, но той караше наистина много силно. Недопустимо за населено място скоро сега, за мен е това. Да, при това ако... мина една кола тук на магазин. Аз изчаках на срещна движение, имаше един камион, който разкарва тук строителни материали. Изчаках го, от мотора го видях, но той беше на такова разстояние, че аз можеше спокойно да се изтегля от тук. Заради децата намалих малко, нали, за да ни... Обаче, последния момент, т.е. от те, не знам сега откъде, от дървото, отзад дървото са подхвъзна, падна на една страна с мотора и се заби такова колата. Не знам, а за мен е, тази висока скорост е недопустима в този населено място с мотор. Плюс и деца има по улицата с тези тротинетки, с тези колелета. Сам ли беше на мотора? Не, сам. В какво състояние? Еми, беше тук с охлузда, ние изчакахме линейката, която дойде, взимаха го за изследване в болниците, не знам повече. Ама, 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 ама